Hoće da zgoni GPS-a, ne znam to. Da? И сега, ако го запарим на първо, и мога да се случи. Събрана така, закарам сега, гледай кой сме. Аре, Коле, какво направи пак, бе? Е, ще ти бъде номер. Всяка ви тази деца качва, ще я чупа. Явно му е хоби. Дай на отверка, бе. Дай да дам на къв. Де бърден, де бърден, де бърден, де бърден. Come on, come on, come on.